Колата вика да се облона пакистанец, сега само да сбира, викам, да, бе. Уважаеми пътници, намираме се по Странфорд. Пътуваме за Луишенс. Луишен. Пътуваме към един албански квартал. Татингами са олейки. Сега напросихте педя. Паме. То ще го правиш, кои импровизации правиш? Намираме се в подземната на Ламанша. Тунела на Ламанша се намираме. Къде отидем по зримето на Ламанша? Там сме сега. Най-после. Мириш ли, ма? Аз не мога да усетя. Ако ти кажа, че ме мириш на стари обувки на крака, да си мириш на новото. Още като влязах, ти казах, че ме мириш на нещо тежко. Сега ти е гумитко отзад, голяма кълченка си отзад. Нашия шофьор, водача на нашата екскурзия, се казва Атанас Митков Стоянов. Той е един от най-добрите клавиристи в Лондон. Стоянов, откъде дойде, не можах да разбера. Най-добрият клавирист на Лондон и нашата преводачка. Тя говори английски и като цигански. Шпрехен чок поли. Ама спрехен, ама не спрехен. Много бързо приказват нас, като говорят, по-бавно ги разбирам. Да. 40%. Камера, нашия аранжьор на всички видови музики. Ама тя просто още ще го казва, че не можеш да го разбереш. Фри. Аз я съм. Underground. Кой стоиш? Гулфорд? На нея? Насам, да. Аз забравям, Челсфорд, там са хори. Там има пазари. Ето така, както е това карбот депо. Да. Значи вземат повече пари от нас. Ама тук имат друг стил, друг модел. Сега оставам за помощник. Дай това, отрежи това, размери, Той трябва да видиш. разбира. Да разбира Той трябва да е езика. или при някой грък, или при някой сърбен, българен, руснак. То това е най-много работа, която върви тук е дърводелство. Може да се разбира с него и да му е като тясна ръка, защото точно му се отдава. Държи тук, държи оттам. И след това... Хава ю, мава ю, ще правим андибул, мисири. Намираме се втория изход на Ламанша. За три. Забравиш да кажеш третия после. Сега сме на втория. Пътуваме за Франция. Уважаеми пътници, движете се в дясно. Може и обратно, защото тук всичко обратно. Пушенето забранено, няма да плюете слънчоглед. Храненето е забранено в автобуса. Намираме се на Стритфорд. На Стритфорд. Това са уникални зидари по времето на кралица Виктория, втора. Кралиците от Гелпия. Втора, първата, викторианската епоха. За България може да не знаем, но за Англия вече сме информирани много доста отдавна. Вътре като коли. Намираме се... На вечер оттам се върнем. 10:30. Намираме се Канан Оров. Ще покажа даже сградата голямата, която чувствах. Пращам му снимки от тук, той ми пише отдолу на съобщение по Viber. Милош, имам ли късмета да го видя това нещо на живо? Викам, защото не се отказал от мене. Само ако се откажеш, другой едва ли ще да види. Няма за... А като ти казах къде живееш, изненада ли се? Един ден ме звъни и ми вика, да ти кажа ли къде работиш? Викам, къде? На Линзи Род. Викам, чакай бе, аз там живея бе, човек. А той как е набарал да го излезе в България? Даже как ще кажа, имате една дълга сграда отстрани на кръстовище. Викам, този човек. Аз После вече набарах, аз като съм във Viber обаче, набарах къде и като чукнах, викам, сега да ти кажа ли на коя улица се Свилен град, къде ми се обаждаш, пие кафе? На Гео Милев ли беше? Да.
получавам едно съобщение. Сега къде съм? Аз не мога да на главата от работа да ми пише сега къде съм. Интересна сграда. Видим за нея. Стана отзад. Значи има тунел от реката. Стана отзад. Самолета виж Гоша. Ако знаеш на секунда излизам. Са по две. Не, да виждаш ли козирката, да? Тия русначета, тия КГБ-та, мама му стара. Защото от едната страна е HSBC и Барклай, от другата страна чистех аз. Има една сграда, а и те са като козирка дигната горе. На 16-ти етаж чисто. Вечерта му обадя от там сниха и всичко докато свети над вечер. Праща. Мале, Гоша ми писало така красота. Ай, да сграда чисто. 16-ти етаж. Казва се Онтарио Тауер. Самата сграда тъй се казва. Виж къде живее русначен, доходи спинот. Другото е зад HSBC, къде стои голямата сграда и с острата коса вика ситито. Значи на един блок, да, там чисто. Аз го закарам над вечер там с метрото. Да не излезем да види красота. Може би сега, загледай се, това много ти го пратих на снимка. Чакай, сега ще го кажа. Чакай. Ей този блок. Да. Ей ти отстрани, цялото светва над вечер светло сиво. Такова лунесцентно. Къде тук се вижда ситито. Гоша, ей това е. Ей това е Канари Орд. Намираме се на Канари Орд. Уважаеми си. Ама изкарваме от метрото и то над вечер вече. То като са светнали тия лампи. Красота ти казвам. Излиза ми сестра от Бъкингам Палас, от всичкото старо лондонско мрачно, за да беше за рождения ден. Изведнъж ги ме доведе на най-съвременното място. Викам сега, ще ми сестра бира по 7 паунда беше. Тя каза, ще га изпия, мога да се напия, ама ще га изпия. 7 паунда